Аз съм Влади Симов, основател на Доместина, платформа, която свързва хиляди домакинства с малки фирми за почистване. Първоначално създавахме тази поредица с една по-различна идея. Искахме просто да покажем как работи Доместина, като подарим безплатни основни почиствания на хора, които имат нужда от тях, но трудно могат да си ги позволят. Искахме да заснемем целият процес от поръчката до крайния резултат и да покажем колко лесно, сигурно и надежно може да бъде всичко. Но още с първите истории разбрахме, че истински ценното не е в почистването. То е в историите на хората. Срещнахме хора, които са преживели изпитания, способни да променят един човешки живот завинаги. Хора, които въпреки всичко не са изгубили надеждата, достойнството и желанието да продължат напред. Тогава разбрахме, че мисия Доместина няма да бъде просто поредица за почистване. Тя ще бъде поредица за хората. Истории за кураж, за устойчивост, за несломим дух. Днес ще ви срещнем с Мила. Преди години един трагичен инцидент променя живота й завинаги. Следват месеци в кома, дълго възстановяване и битка, която изглежда почти невъзможна за спечелване. Ние влязохме в дома й, за да подарим едно почистване, но си тръгнахме с нещо много по-ценно. С урок за сила на човешкия дух и за това, че понякога най-смелият избор е да не се откажеш. Хайде да ви срещна с Мила. Има моменти, в които животът не пита дали си готов. Поставя те пред болка, страх, загуба и ти оставя само един избор – да се предадеш или да продължиш. Мисия Доместина е за хората, които избират да продължат. Това не е просто поредица за почистване. Това са истории за човешка сила, за майки, семейства и хора, които всеки ден се борят тихо, без публика, без аплодисменти и без право да се откажат. Ние влизаме в домовете им, за да помогнем с това, което можем. Но истинската история не е в дома. Истинската история е в човека, който живее в него. Животът е прекрасен, животът е жив. И всъщност ние трябва да го живееме. И наблюдавах хората по улицата, как ходят, как се движат. Тогава разбрах, че аз не искам ничие чуждо тяло. Когато живота ме срещне с зли хора, да не отвръщам на тая тъмнина с такава. Може ли да спрем за малко? Мила, благодаря, че ни посрещаш в твоя дом днеска. Аз набързо погледнах, като влязох. Мисля, че екипът днеска ще се справи прекрасно и в края на деня ще си видиш къщата по различен начин, макар че искам да ти кажа, изключително уютен ти е апартамент. Много благодаря. Направи ми впечатление, че се придвижваш по-трудно, ще ми разкажеш по-късно. Но въпреки това и въпреки малкият ти си, на колко години е голям сладък? 8. На 8. Много готино момче. Къщата ти е в перфектно състояние. Надявам се да не си като тия масово клиентите на Доместина, които обикновено преди да отиде екип да почисти в тях, си почистват сами, да не се изложат пред хората. Сдържах се и цяла седмица не съм чистила къщата. За цяла седмица е чисто, но супер. Добре. Нали и така? сега, какво следва? Чакаме да сега? дойде деня и в 8:30 сутринта посрещаш край нас. Добре. Да. След като поръчката е направена, идва ред на хората, които стоят зад Доместина. Доместина е платформа, която свързва хиляди домакинства с професионални изпълнители на почистващи услуги. Всеки ден те помагат на хора да си върнат най-ценното – времето, спокойствието и усещането за уют у дома. Днес обаче задачата е много повече от поредното почистване. За дома на Мила е избрана услугата основно почистване. Най-комплексната услуга в Доместина. Тя включва детайлно почистване на всички помещения – кухня, баня, мебели, врати, ключове, контакти, первази, подове и труднодостъпни места,
които често остават извън ежедневното почистване. През следващите няколко часа екипът ще премине през всяко помещение, всяка повърхност и всеки детайл. Защото понякога един чист дом не е просто въпрос на хигиена. Той може да даде на човек усещането, че започва от начало. Здравей, Влади. Здравей, Мила. Как се случиха нещата? Дойдоха ли на време сутринта от екипа? Дойдоха на време. Две дами и един господин. Бяха абсолютно точни. Разведах ги с апартамента и всъщност запознах ги с разположението и те започнаха веднага. Те си знаят най-вероятно, защото господина се захвана веднага с прозорците, с дограмите, които са много стари, на 40 и повече години, може би. Аз се зарадвах, разбира се, на пръсмокачката, защото видях как изчистиха клима, стана прекрасен, наистина. Да, изпрали се. Като Машината, нов. която се използва за пране, се казва екстрактор. Изправя се килима с нея. Добре, те работят още, Да. доколкото знам. И ще ти звънат в някакъв момент да си приемеш Като апартамента. приключат, те мисля, и- че са ми на финалната права в общи Супер. линии, да. Разкажи ми, докато ги чакаме да се обадят, как ти минава един ден в това уютен, хубав апартамент с тия хубави гледки към Витоша? Особено в момента с тези чисти прозорци. Ще станат ти по-хубави, да. Супер. Зависи какви задачи имам. Имам син, който сега ще бъде трети клас, той в момента е ваканция, така че в общи линии в момента програмата ми е с него съобразена, защото имаме си упражнения сутрин, които трябва да правим, четене, писане и така нататък. И в общи линии гледам да не го извеждам по жегите, излизаме малко при вечер. Така че в момента сме във ваканция, аз и той. Отглеждаш го сама. Да. Аз между другото искам нещо да ти споделя, като решихме, че ще правим тая поредица заедно с Оля Мале. И знам за тяхната дейност, че те подпомагат майки, които трябва да си стоят вкъщи по една или друга причина и им осигурят надомна работа. Какво всъщност правиш ти за Оле Мале? Ние между другото сме в тяхния офис в момента, тук около нас има всякакви продукти, които се изработват от различни жени, които са част от фундацията Точно така, да. и се продават по различни събития за март месец, преди Коледа. Целогодишно има на тяхния сайт на Оле Мале, може да си купят различни компании, да кажем, да брандират подаръци и така нататък. И да подпомогнат дейността на фундацията. Ти конкретно какво правиш? Аз предимно с момичетата от Оля Мале, които са прекрасни. Наистина с такива, да. И са, само една скоба ще отворя, че те са много са съпричастни. И не е проформула при тях, и така. Нямам представа точно колко са жените в майките, които са в Оля Мале, но почти съм убедена, че те знаят историята на всяка една от тях. Аз с тях предимно се занимавам с мартенската и с коледната кампания. Миналата година бяха спечелили един проект, ме обучаваха да шия кърпи по стечение на обстоятелствата, но няма нищо случайно в този живот, смятам. Баба ми беше професионална шивачка и всъщност аз имам шевна машина вкъщи. И така се случиха нещата, че вкъщи проведахме обучението и значи миналата година това беше лятото, цяло лято съм шила на машината, а през останалото време са двете кампании, за които казах, мартенската и коледната. Това са, мисля, че най-силните в цялата година. Успяваш ли да си запълниш времето така с тая работа, която идва от тях като поръчки? Когато има кампания, да. Да. Но това е 2 пъти в годината. В смисъл не мога да разчитам на... Само на този доход? Да. Защото това наистина е 2 пъти в годината. Това е една Коледа и една Баба Марта. Но това са няколко месеца в годината, да. Ти
А, с какво друго се занимаваш всъщност? Работиш и нещо друго, предполагам? Не. Поради брой причини, които няма как да се случи. Аз да съм Да. извън къщи да работя на друго. Всъщност, така, добре е, може би, да споменеме, че ти си трудно подвижна и ти е необходимо да работиш в къщи на домна работа, Да. за да можеш да се справяш. Моето убеждение е, че навсякъде се намират вдъхновяващи примери и ги търсим в нашата продукция, за да повлияем на хора, които са в трудно положение в живота си. Хора, които имат колебания в собствените си сили. И при истински житейски предизвикателства, защото живота, се съгласи с мен, предполагам, не е простил на никой по различен начин, предизвиква всички ни и отделя силните от тези, които имат нужда от подкрепа. Аз знам, че си имала сериозни предизвикателства в твоя живот. Как се справя с тях? Откъде идва тази мотивация? Не знам откъде идва. Предполагам, че до някаква степен го нося в себе си това. Предполагам, че съм го доразвила преди инцидента, защото определено има промяна в мене. Кога се случи този инцидент? Преди 20 години ще станат тази 20 година. години? Да. Ти ми кажа, че си била в кома, Да. после в инвалидна количка. Да. Бях в кома, не е знало дали ще оживея, въобще дали ще се събудя. Имам разни интервенции много, но това въобще не смятам да го обясняваме сега на хората за операции и такива неща. Мисля, че е излишно. Какъв беше инцидент? С катерене се занимавах. Това няма значение. Това е минало. Ние сме тук и сега. Само искам нещо да обобщя, Да. защото това е много впечатляващо. Ти си била много активен човек. Да, мисля да, аз обожавам планината и не мога да живея без нея, без планината. Това тежко преживяване те слага в ситуация, в която... Физиката ли имаш предвид? Да, това имам предвид. Да. Имам предвид, че тази ситуация те поставя в предизвикателство да приемеш, че не можеш да бъдеш толкова активна. Как се справя с това? Откъде идва силата? Това искам да разбера. Как продължават хората на това? Пак ще кажа, явно го нося в себе си, винаги съм го носила този дух. Може би, и не може би, най-вероятно е част от мама, част от тате. Това нещо, особено мама, защото тя, както казваше, имам, как ли беше изразът, енергия за 10 души имам. Аз планини мога да повдигам. Спомням си едно нещо в болницата, докато лежа, защото аз прекарах няколко месеца в реанимация. Една от сестрите, която беше там, и тя каза, че през всичките тези години, които са били, не са попадали на пациент като мен, защото аз нито веднъж не съм се оплакала. Аз нямам, разбира се, спомен такъв за това нещо, но това и бяха думите. Каза, че не съм се оплакала. А човек в болница, когато обикновено, той non-stop си мрънка за някакви неща и нормално е това. Затова казвам, може би го носи това нещо в себе си, този дух, тази сила, и тя не мога да кажа откъде идва, просто си така. най-вероятно, да, не знам как да отговоря на този въпрос, защото не мога да говоря така за себе си. И знам, че след това нещата се доразвиха, защото аз се промених за по-добро, смятам. Живота е прекрасен, живота е жив и всъщност ние трябва да го живееме. Аз съм убедена, че има хора, които са в пъти по-лошо положение от моето, защото аз имам покрив на главата си. Има къде да живея, имам какво да ям, детето ми е здраво. Животът е прекрасен. И още една случка, която се сещам. Още бях в инвалидната количка, не можех да ходя и ми беше много тъжно, защото аз си движех само ръцете и главата съответно. И наблюдавах хората по улицата, как ходят, как се движат, нали, защото телата са им нормални, чудесни и така нататък. И тогава разбрах, че аз не искам
ниче е чуждо тяло, ниче е чужда физическа сила, защото на фона на това, което аз в момента нося в себе си като усещане, като спокойствие, като осъзнатост, не бих го заменила с това нещо. Справянето с трудностите всъщност ни води до подобни осъзнавания. Кои са ценните неща в живота? Мисля, че всеки човек трябва да се научи да благодари. И че това е, аз смятам, че това е нещо много важно. Като загубим нещо, като минем през някакви сериозни трудности, сякаш се научаваме малко по-лесно да казваме благодаря и да си го казваме вътрешно и да намираме за какво да сме благодарни. Може би е така, да. Ти за какво си благодарна? Какво те тревожи всъщност? Какви са истинските ти тревоги, които те... На ежедневни. Това нещата свързани с сина ми най-вече. Той сега ще бъде трети клас, аз мисля, че споменах. Да. За училище, това е нещо съвсем рутинно. Справяш ли се с всичките предизвикателства, материални, финансови, работа? Подозирах, че този въпрос за предизвикателствата ще дойде. За мен е много важно, когато живота ме срещне с зли хора, с лоши хора, с хора с тъмнина. За самата мен е много важно. Аз успея, срещайки такъв човек, да успея да запазя спокойствие и самообладание и да не отвръщам на тая тъмнина с такава, а да бъде светлина. Защото имах напоследък изключително неприятни случки и ми беше много трудно. Сблъсках се с такива хора. Много, много тежко го изживях това нещо, защото може ли да спрем за малко? Извинявайте. Нищо. О, съжалявам, не знаех, че се разрева за това нещо пак. Не се притесняй. Мина толкова време, аз пак си цибра. Да, и да, исках да кажа, че е важно за мен да се умея в такъв момент да не отвърна с лоши мисли, защото другото нещо, в което изключително много вярваме, че ние създаваме и твориме света, в който живеем, и това го казвам абсолютно буквално. Аз мятам, че ние твориме реалността, в която живеем, с мислите си. Другите предизвикателства, всичките тия битовизми, които са, да, те си върват, те са си там, но не искам да се вкочвам в тях и не искам това нещо да ме свали или по някакъв начин да ме бутне. Но то си е там, то си върви, то си е там. Просто вървиме по пътя. Да. И така. Виж, ти си толкова силна. Аз виждам, че не влизаш в тая тема, не говориш за това как се справяш, кои са, нали, ти все пак сама отглеждаш детето, нямаш постоянна работа, имаш куп други предизвикателства, които трябва да адресираш при всяко решение, което взимаш. Усещам ти силата, усещам и така самочувствието, с което говориш, което е много впечатляващо. Защото си вярваш. Усещам те, мила, че щадиш хората около тебе, да не би да споделиш нещо, то да не звучи, че ти мрънкаш, да не звучи, че натоварваш. Ама не е така. Искам да ти кажа нещо. Заради твоя позитивизъм, заради този вайб, който ти даваш от себе си, ти се заобикаляш всъщност с много свестни хора. Така всичките тези невероятни хора от Оле Мале са стигнали по някакъв начин. Аз не мисля, че срещата ни с Оле Мале е случайна в Така никакъв случай. Да, така е. И си прекрасна. И трябва да разбереш, че цялата ти тая енергия, която даваш на другите хора, е причината те да искат, да питат как да бъдат поблизо тебе, как да ти помогнат, как да направят нещата по-леки за теб. Ти си силна жена. Впечатляващо силна. Пак ще се разрева. Впечатляващо силна жена. Ти си пример, мила. И ти си пример не само за хора с такива физически трудности, с които ти се бориш. Ти си пример за хора, които имат всичко и са здрави, и всяка сутрин се събуждат и стъпват на два здрави крака и могат да постигнат всичко, което искат. Имат колебания в себе си.
и виждат проблеми в неслучили се сценарии и ги мислят и ги преживяват. Ти си пример, че всичко това е без значение и че хората всъщност имат силата да постигнат всичко, което си пожелаят. Достатъчно е да се научим да искаме правилните неща. Сякаш. Аз ти благодаря, че ми даде възможност да съм част от твоята енергия и да се поговоря с това. Попитах и за съвет дамите от Олен Мале. Как да ти бъда полезен аз? С какво да помогна? Те намериха един човек, който иска да ти предложи една много готина работа. Много готина. Тази работа е... Те ще ти разкажат повече. Колко пъти ще ме разревете днеска? Те ще ти разкажат повече за тази работа. Какво представлява? На мен ми разказаха. Аз мисля, че е много вълнуваща и мисля, че много ще ти хареса. Ще можеш да правиш всичко в удобно за тебе време, когато ти пожелаеш вкъщи. За целта ще трябва да имаш да работиш на компютър. Аз виж си имаш компютър вкъщи. Става ли за работа? Не бих казала. Няма повече. Аз ги полях с вода, после суших с сешуар и те се разтопиха, защото ска решихме, че така ще правим клавиатурата. По-скоро не работи. Да. Добре. Аз не знаех тази история с сушуара и с водата, но да, разбрах, че най-вероятно нямаш. Затова реших да те подкрепя с нов лаптоп, който да бъде възможно най-добрия за нуждите на тая работа. Лично ангажирах нашия технически директор да избере възможно най-добрия, който години наред да е за тебе. И той ти сега даже ще ми го дадеш. Най-добрия възможен, който да ти помогне. Нямам думи, аз съм безмълвана. Нямаме. Това е нищо. Добре. Абсолютно нищо. Няма нужда да го преживяваме, че е нещо голямо. Това е толкова, че ти с всичко, което си, с всичките ти качества, с целият интелект, който носиш, с цялата ти емоционална интелигентност, тази борбеност, която имаш, с цялата ти етика, която ти показваш в отношението към другите хора, която е истински вдъхновяваща и истински пример. Това е абсолютно нищо, но достатъчно, за да можеш да продължаваш да създаваш стойност. Искам да ти кажа, че винаги съм на разположение, ако мога да бъда от полза за теб по някакъв начин. Ще бъде удоволствие за мен. Добре. И на мен, ако ми се наложи някой път пак да изпия една чаша кораж, се обадя. Мисля, че ще кажеш чай, ароматен чай, ще ти кажеш, ще заповядаш на прекрасния ми балкон чист. С удоволствие ще дойда. Аз мисля, че сте приключили. Предполагам, да. Да отидем да видим. Добре. Къде сме стигнали и какво се случва. Добре. Вие ме ще не чуеш, защото има пак звукачка. Здравейте! Здрасти, Певи! Ден! Добър ден! Здравейте! Здравейте! Как сме? Добре, благодаря. Заповядайте! Благодаря. Поканиме моята приятелка Мила на гости да видя всъщност доместина. Много приятна изненада. Какви неща вършим, дано да е приятна. Дано не се шегува. Здравейте, здрасти, Мирал. Здрасти. Готови ли сте? Да. Добре, аз само искам да си оставя канатката. Добре, няма Папа. проблеми. Е тук. Е, така. Така. Да. Елата от кухнята, ако искате. Айде ли да влизам първо? Добре. Да, тук сме почистили. Е. Сега да външно. Десно е. Сме почистили. Фурната сме почистили също. О, фурната блести. Като знам каква беше, благодаря. Прекрасна е. Вода. Добре. Да.
Добре. Така. Сме почистили прах навсякъде. Прозорците отвътре, балкона, пътеките сме ги прокосмокирали, минали сме отдолу с моп. Браво. Пайжинки сме обрали навсякъде. Чисти прозорци. Да, тук сме обрали прах. Прекрасно. Просто свети. Аз Е, искам където да... се тук ми супер. струва този прозорец, че не е измихва. Виждаш ли го, Милка? А този ли? Да, защо? Бъде. Това стечки ли са? Ами, Директно не, вход. по-скоро. Няма как А, да го измият. Не отваряем ли? Да. Добре. Не може да се стигне. Добре, аз И не там е знам, аз така. ти казах, че си гледам критично на нещата и е добре, ама ти няма ми ги защитаваш сега. Аз като си ги Добре. питам някакви неща, тя ми Добре. ще си отговаря за Добре. нейната работа. Добре, извинявай. Тя е, не се притеснявай, тя е оправна и знаеш на колко критични клиенти е попаднала. Успяхте ли да са така тези по-високите прозорци, трудно достъпните места, хубаво да ги достигнете, Да. Мирелка? Да, тук сме. Я ни Навсякъде разкажи отгоре сме почистили, преместили сме. с какъв нещата. екип работиш, колко човека и кои са? 3 човека сме екип. Добре. Аз, Петър И? и колежката Мария. Здрасти, Мария. Добре, Той е чудесно. бил прозорците навсякъде. Добре. Мария е правила кухнята и сме изправили килимчето. Това ли е бране килим? Това е прания килим, да. Добре, отдолу не сте сложили нищо. Не сме сложили, защото той е супо отдолу. Супер. Няма нужда. Не, няма нужда. Той дори и той е почти сух вече. Той самия той е сух. Да, супер. Искаш ли, имаш ли така сила да видим и другия балкон? Разбира се. О, да, как, отидем разбира погледнем се. И на там. Ще погледнем. И на детето стаята да видим как изглежда. Изпрали сме матрака. О, много благодаря за това също. Изпрахте матрака. Аз ги помолих. Браво, Много чудесно, добре. Скошно е това. Браво. Прозорците пак сме почистили навсякъде, сме ги измили. Прах сме Чудни, правили чудни навсякъде. прозорци. Матрака е почти сух. Даваш ли инструкции? Нещо трябва ли да се прави с матрака? Са ли така да си стои отворено Не, така просто? да си седи отворен, той до вечерта малко по-късничко ще е сух. Супер. Тук Много се радвам, че матрака много си бо- изправили. Браво. Аз Чудесно. ги помолих за матрака. Супер. Бях забравила за тях. Добре. Преди това да спомена. Добре. Това е любимия балкон тук на Мила, доколкото знам, нали? Мисля, че на всички ще стане любим. Тук си ма канеш да си пиеме чайче. Да. Ей, не от Ох, да. Добре. Даже Супер ти е тук. ето я Все виждаш, едно да също си- я виждаш. Все едно не си в София. Ето го хубавото място. Добре, браво, Там и чудесно. планината. Разкошно. Да. Добре, прозорците сте чисто нови. Искаш ли да видиш критично да си погледнеш и санитарните възли? Айде, Аз забравих, аз айде, забравих айде. за тях, да. Къде отиваме сега? В банята? Да. Банята и друга В банята, стая. добре. Банята е прекрасна. Айде няма да се завирам, защото не може да влезем. Влади, ако иска да влезе да погледне. Добре, чудесно. Окей. И това е тук вече втората спалня. Втората Браво. спалня. Да, разкошно е. Чисти прозорци, спрани пердета. Казвам ти, че ти е много уютен апартамента. По някаква причина, право разкошно. Май това остана, няма друго като че ли. Мила, Да, доволна ли си? много ви благодаря. Пепи и на Мирелка? друга Мирелка и на другата дама. Ама ние ви не им благодарим. намерихме критика, пък ще ми са. Не Не? виждам, не се сещам, не виждам. Мирела, много ти благодаря. Казах ти, Благодаря, че наистина благодаря. А, От сърце. Мила ми е така, близка приятелка вече и ти благодаря за грижите и за професионалното отношение. Супер. Благодаря. Опитваме се, стараем се. Справят се. Мерси. Браво. Cleaners са едни от най-добрите изпълнители на платформата. Ти видя, имат 9,9 рейтинг от близо 2500 посещения. Графика на добрите фирми в Доместина се запълва доста бързо, особено така в летните месеци. Мирела се справя прекрасно с нейния екип. Както ти казах, обикновено при нас работят малки семейни фирми. Я ми разкажи с няколко думи набързо фирмата ви. Фирмата е точно малка семейна фирма. Познаваме се всичките. Това е братовчетка ми Мария. Добре, Той ни е много близък приятел наш. браво. Чудесно. Да. Това обикновено са всички фирми в Доместина. Семейства, близки хора и човека, който отговаря за целия бизнес е на обекта. И всеки детайл, и всяка обратна връзка за тях, и всеки добър резултат, който получат, накрая е причината бизнесът да продължава и да расте. Мисля, че много добре се справи И хората. вие също Много сте ви благодаря. пример за прекрасни професионалисти. Браво, Радвам благодаря ви. се. Всеки дом крие своя история. Понякога зад една врата се крият болка, страх и години на изпитания. А понякога сила,
която трудно можем да си представим. Днес влязохме в дома на Мила, за да помогнем с това, което умеем най-добре. Да върнем чистотата и уюта. Но си тръгваме с много повече. Срещнахме човек, който ни напомни, че истинската сила не е в това никога да не падаш, а в това да намираш сили да се изправяш отново и отново. Не можем да променим миналото на хората, но понякога можем да променим деня им. А понякога един ден е достатъчен, за да постави началото на нещо ново. Това е Мисия Доместина. Истории за хора, които ни напомнят какво наистина има значение. Ако познавате човек, чиято история заслужава да бъде разказана, пишете ни. До следващата история.